Какво става манячета? Днеска тези две манячета ще играят най-новата ни игра в шопа Криеница. Ето ги правилата. Имате 5 минути да намерите коините, които сме скрили в шопа. Всичко, което намерите, остава за вас. Това сме да пуснем тигрите. Момчета, влизате ли? Да. Окей, само не чупете много. Давай. Какво намираме? Една маска. Добре, окей. Там, не. Не, добре. Търси. Търси 4 минути и 40 секунди, момчета. Тениските. Батман. Ооо, имаме намерен коин. Добре, момчета, продължаваме. 10 коина. Колко имаме? Само един намерен до момента. И ти намери един. Добре, много добре. 2. Ти къв намери? Я да го видя. То е баница и бузичка коин. Много добре, окей. Не. Какво става, момчета? Какво намерихте? Я да видим. Ти колко имаш? 4 броя? Ти? 4 И ти имаш 4. Ехе, намерил си коин с мене. Много добре. Банчка с боза, граф коин, Батман. Ти само гличове, един гранд мол, нищо. Много добре. Момчета, изкефи го играта? Да, много. Екстра, супер. Ако и ви искате да играете на нашата криеница, елате на място улица Русе 33, граф шоп Варна.